Добър вечер на Христо Ласков. Не е особено светло, но по-добре от друг път. Сега, защо България е на едно от водещите места в Европа по възможност за широколентов достъп до интернет? На какво се дължи това и какви са ползите? На какво се дължи? На голямата конкуренция на пазара на интернет доставчиците. България е, да не казвам единствената, но със сигурност една от малкото страни в света, в която по официална статистика има над 700 доставчика, по неофициална над 2000. Какво хубаво нещо е конкуренцията? Какви са ползите за бизнеса и за хората? Ползите за хората, като крайни потребители, по-евтина връзка с по-високо качество, което всъщност обославя защо сме толкова напред в статистиката, конкретно за широколентов интернет достъп. А за бизнеса, който минава чрез интернет? Една непрекъсната свързаност и една много улеснена комуникация с евентуални западни партньори, което де-факто превръща пазарите на всяка една българска компания в неограничени. Т.е. единствено, както се казва, само небето е граница, обзето. Защото това означава много по-лесна комуникация с потенциални партньори на запад, на изток, на север, на юг, няма значение. И всъщност точно това е целта на тази стратегия Европа 2020. 100% от гражданите във всяка една държава в Европейския съюз да имат достъп до интернет. Имах предвид, че се развива интернет бизнеса, продажби, банкиране и така нататък. Обаче медала има и обратната страна. Сега да обясниш как е станало това страхотно открадване, тази кражба на 36 милиона евро от 30 европейски банки. Това е станало чрез вирус, който е заразил не само компютрите, но и мобилните телефони, апликациите. Защо да, се казва, че е гениално? Да, в интерес истина, това е наистина едно, както днес си говорихме с теб, произведение на изкуството, ако хакерството може да бъде изкуство, защото по-голяма част от банките реално използват така наречената двустепенна система на сигурност. Тоест, аз трябва да влезна в своя потребител, в своя банковия сайт, да нареда транзакция, след което да получа SMS с код за верификация на тази транзакция, с което да потвърдя, че наистина искам да преведа тези пари на някой. Реално, обаче, с този нов вирус, който всъщност е модификация на други вече известни имена, хакерите първо се здобиват с достъп до моя компютър, до моя банков акаунт, откъдето нареждат тази транзакция и съответно заразяват и смартфона ми с подобен вирус. Уязвими са между другото BlackBerry и Android смартфони, при което те получават достъп и до верификационния код и де-факто затварят цикъла. И по този начин са откраднати, както каза, над 36 милиона евро от някои големи западноевропейски държави, сред които Италия, Германия, Англия. За радост България не е в сред тях. Има ли спасение от такъв вирус и така да завършим? Да, внимавайте къде кликате, буквално. Добре. Включително от компютъра и от смартфона. От където и да е, да. Добре. Мисля, просто наистина... Внимавайте къде кликате. Съветът на Христо Ласков. Благодаря и приятна вечер.